И двамата с теб знаем, че да се биеш с хейтерите няма абсолютно никакъв смисъл. Защото по този начин ти слизаш на тяхното ниво, слизаш на тяхната енергия, на техния начин на мислене и се опитваш да се бориш за кауза пертуда. Вместо да се бориш с хейтерите и да реагираш на хейта по негативен за теб начин, по-скоро виж как може да го използваш. Защото на първо място кога има хейт? Когато под някаква форма има растеж и под някаква форма има някакъв успех. Тоест, те са и пътепоказател. От друга страна, можеш да използваш хейта и да си губиш времето с него, като се опитваш да ги пребориш хейтерите, или просто да ги игнорираш, да ги махнеш от живота си. И да ги махнеш от живота си не значи, че ако, например, ти отговорят под някой пост с нещо хейтърско, да им отговориш коментар. Не. Блок и делит. Директно ги махай от съдържанието си. Не чети тези хейтърски коментари, не им обръщай внимание, защото ти имаш много по-важна задача. Успех!